Това е стандартна конструкция за соларни панели наземни, а това е конструкцията за соларни панели на NetSolar. В момента може и да не изглежда като конструкция, тъй като нали, само сме монтирали скелета в момента, но по-късно ще сложа видео с финалния вариант. Но важното, това, което трябва да знаете, е, че разликата между това и това е мястото отдолу. В този случай мястото отдолу е загубено, не можете да го ползвате, докато в този случай мястото отдолу може да се ползва, защото това с наредените соларни панели отгоре може да се ползва за навес, а може и да се затвори с сандвич панели и да си стане пълноценно помещение сграда. В този случай това е кладенеца на фирма NetSolar, но това може да бъде в вашия двор. Това са 36 квадрата, 6 метра на 6 метра. Това нещо може да бъде във вашия двор и това може да бъде да се ползва за навес, а отгоре да са вашите соларни панели, които да ви генерират енергия. Ето такива умни неща, нестандартни, правим в NetSolar.